Здравейте на всички от мен, Варко Джи от ProCrypto Gym. Знаете, вашият професионал човек и приятел, френдли съм настроен. Днес ще се листва нова монета на Binance, аз съм Binance Angel. Знаете, лаунч пулите като инструмент, като възможност за печелене. Сега ще влеза набързо в акаунта си, само да взема своето мобилно устройство. От тук може да влезете без пароли, без, виждате, взимам QR код, отивам и свързвам своята система и авторизирам. Аз съм доста голям специалист и професионалист, благодарение на Binance, най-добрата борса в света. Ще имате линк за регистрация отдолу под видеото. А сега се насочиме към... знаете, може би спот търговията. Една от най-безопасните и рискови търговини. Ще се листва монета след точно 2 минути, общо взето. Така че аз съм дължен да я намеря и да видя двойката, която ще спечеля доста пари. Ако имате нужда от обучение или нещо свързано с крипто, ще може да... Ето, виждате, тече таймера. Най-обичам, когато се листва нова монета на Binance, защото аз винаги печеля, благодарение на криптоинструментите, които ми предоставя борсата, благодарение на моите знания и на това, че съм Binance ангел и специалист и проактивен човек, който ги разбира нещата и който се умява да действа бързо, адекват и да вземе големите печалби. Да? Ето, виждате тук, този токен е подложен на висока волатилност. Направете собствено проучване. Всеки трябва да направи собствено проучване в моя VIP канал. Ако сте си платили и сте част от него, можете да виждате колко печеля, как печеля, защо ги печеля и защо винаги печеля от лаунч пули. Едно от любимото ми нещо, което се възползвам винаги. Така, ето. Изчакваме таймера и започваме да трейдваме, така се каже, наживо. Наживо, защото вие знаете, аз винаги обичам нещата, които се случват наживо, реално и от които ще се възползвам, естествено. И така, секундите текат. Вие сте наживо с мен. Ако следите моя YouTube канал, значи и вие ще търгувате, ще се възползвате тези възможности и от информацията и знанията, които ви предоставям абсолютно безплатно. Така, изчакваме да се лисне монетата след 30 секунди и да започне цената да се търгува, да видим колко ще изкарам. Това ще разберат само хората в VIP канала ми. Тук само ще ви покажа, ще ви обясня как печеля. Да. Все пак знаете, харесайте, коментирайте, споделяйте социалните мрежи, знаете ли какво е лаунч по, обичате ли листинг на нова монета в Binance. И ето шоуто започна. Гледаме графиката, какво се случва. Първите секунди и минути целият свят помпа монетата.
Така, виждаме 0,25 цента. Доколко мислите, че ще изригне тази монета? 0,30. Тук най-високия пик. Аз съм я заложил на 0,27. Цената расте, расте. След малко ще продам. Точно така, продадох, продадено, продадено. Нашето момче спечели. Уау, уау. Страхотно, хвана хубав връх. Доста добри парички изкарах от този лаунчпул. Доста ми хареса. Това е нещо невероятно. Чувството е жестоко. Аз ви оставям. Благодаря за вниманието. И естествено, знаете, най-бързите и най-умните успяват. И оставете парите и числата да работят за вас, а не вие за тях. Благодаря за вниманието. Аз бях Ванко G от ProCryptoG. Вашият Binance Angel и борса номер едно в света е Binance. Запомнете го. Регистрация отдолу. Информация под видеото.